И мене, който трябва да снимам, аз съм X-Men BG Master. Това е X-Men. На мен ми бъгна Майнкрафт, затова съм Стив. Не се чудете. Добре, Стив. И на мен ми бъгна естествено. Добре, хайде Сега ще направим тройно оцеляване. Аз знам къде мога да партия 1. Отиваме ли? Дай, нагоре, нагоре. Хайде, великата армия. Скок! Сега ще дойде, защото тук не ме дразни. Да, вода е много студена, бе. Чакай, аз ще се къпя. Да, бе! Не спря да викаш! О, чакайте, трябва да акам. Трябва да акам. А ти не ще прекажеш. Хора, Да, тя ще каже. сега ще акам. Защото тя поне ни помага. Ето, Да, ме ето. изяках се. Добре, хайде да тръгваме. Чакайте ме. Защото тя е заблудена от телефон. Трябва да се сбърша задника с нещо. Мъкни, бе! От вас. Къде? Стив, къде си? Стив, Стив. Търсеното на Стив, ето там долу. Не, Стив умира. Верно ли умира? Стив има дърво в себе си. О, браво, дървения човек. Ето Не, го бе, аз съм дървения. диамантения. Абе, чупи дърво. По-дявно ли те падна? А къде сте? Аре да ходим в Абе, кой ме налага? Тири. Параския, стига си ни. Нали бях аз, бе? Само те побия. Ще слушай. Параския, знаеш ли какво? Ама ако искаш да не така, и не по-добре да оцеляваме заедно. Сега нека отидем в някоя гора. Ето ме. Стига параския, много си така. Айде съберем дърво първо. Аз отивам за дърво. Ще ни кикне! Кириле ще ни кикне! Няма. Не е вярно. Няма. Добре, Вена, аз отивам да събирам дърво. Летиш ли? По-тихо, ако може, правим клип в момента. Къде сте, бе? Елате, бе. Не, Стив умря. Защото параския ме уби. Не съм. Кикна ме. Как ще умра от само себе си, бе? Не Аз събирам дърво. Аз ти събирам дърво. Аз ти събирам дърво. Аз ти... Параския така. Не може да се куля. Не те убивам, бе! Тогава да си покажи тук телефона. Добре, Ето. събирам дърво. Правя. Направи Сега къде крафтинг сте тейбъл, във хора. влога? На луната сме. Виждам овце. Аз направих дали крафтинг не е тейбъл. Симона? Симона за овца. Ми може да. Къде сте? Тези, които са схванали смисъла на тази шега, са много. Всички го схванаха само си вода. Понеже е овца. Чакай, направи крафтинг тейбъл. Чакай. Ами аз не виждам тук. Какво е това? Не ме вижда. Чакай, хора, аз имам един Виждам се бъгнал. Абе ти си пред мене, бе, ето го. Ето тебе, аз в момента те убих. Кирчо се е И ми даде месо, о май гад, даде ми месо. Направих си меч. Кирчо се е бъгнал. Кирчо се е бъгнал, дайте да Ела, го убия. не, бе, това за мене! аз имам меч да убия. Ти ли ще ме убиеш, бе? Да, ще Не, убия. бе, цикаме се, бе, цикаме се. Елате да ви Бъзикам се, бе! Елате да ви дам нещо. Ти къде си, къде си? Ей, да ми убия. Ама не, наистина не ме убива, аз ще дам дърво. Добре, дай ми дърво. Ще убия. Колкото имам ще ти дам, защото не имам Добре, две. дай ми. Ако искаш. Дай ми Не, дърво. бе, чакай да се... Аз събирам дърво. Месо. Ето. Не, бе, не, аз бе, тъпо нещо. Дай ми дърво. Ще ди. Чакам гладен. Ако този клип ви изглежда пълен шит в YouTube, не съм виновен аз, виновна е Параскева, виновна е Симона. Ясно ли ви е, хора? Да. Много не. Не! Ти! Не бяха слонето! Параскева, тя тук що издадох дърво и си мърдаме. Правим клип, мукнете! В момента сме в заниманията, ако си чуете какви са тези. Аз X-Men, са ученици на... аз X-Men, който е на 10 години, Ето вече си имам лего. други. Пара, знаеш какво? Аз съм легомен. Верно ли? аз X-Men, който не ходи на занималния, това ли знаете, аз не ходя на занималния, да ходя то стъпи. Елате! Какво прави още тук? Аз имам лего. Чакам за оркестър, ще стигна там. Няма оркестър, бе. Имаме Не оркестър, добре! Индивидуален, бе. Имам индивидуален с Параскева. Не ме трепайте, аз съм безобиден малък селяк. Чакай, подявлите! Симона ме е чакнала! Ау! И той има дървен меч! Параскева! Аз съм по-лав... Не, стига, Кириле!
бе. Стига, бе! Ще хлосна само един път. Не, ще хлосна аз. Симона! Не, бе! Просто я убий го. Абе, зомбиня, Кириле, ти ли ме кикна? Не, съм аз. Защо? Не, моля те, не ме убивай, не ме Добре, убивай. айде, няма те убивам. Можеш ли го? Абе, отидете Не, нямам да го. Хора, къде сте, защото няма нищо. Аре, пръски, аз всичко ти давам. Тихо, бе! Те да се мечите! Не! Хора, това е най-изманата играчка в света. О, мерси за мечовете. Ама ти луда не си! Добре, да ги... Ще кай респаун. Ще махна от този свят, повярвай ми! Може. Абе, направи си легло и ще се гледаш. Тъмно е, скахме! Кириле, следваме. Да ми виждаш името. Виждам ти го! После... Зомби скелет. Аз съм до теб, виж, аз само ти виждам името. Буквално. Някакво зомби ме убива. Крипър, пръскива. О май гад, умря от крипър. Аз съм жив, аз съм последния. Чакай ме. Аз съм последния оцелял човек на тази земя. Добре, това ще ни бъде. Смол верен меч. Бият сте, хайде. Хора, това ще ни бъде света за развиване, така че... Скелет! Тук може Скелет! да си- Какъв? Видях стрела отстрани. Тя за развиване, ти Две, само три. чистиш. Ами точно, бе! Толкова ли си тъпа? Абе, той се... Зад тебе ми е пак. Симона. Моги краси. Къде? Ето го! Де! Thank you, параскева. Нашия читърмен. Абе, какво си ти изпълнил? Абе, аз го бия с пръчка, бе. Какво че искаме? Ма няма да ни убиваш, вече това е тъпо. Ми казах, че ще си правим каквото си искам. А, появлите нещо бие. Скелетът още е жив. Помощ. Кириле, дай ми Как меч. така, бе? Откъде ти го извади? От газа си? Той си има меч да ми. Няма си. Я го дам. Имам меч. Точно па на тебе ли бе? Ще ти. О, виждаме те параскева, виждаме. Аз отивам да събирам още дърво. Хора, аз отивам да събирам дърво. Скелет! Параскева, скелет! Да, знам. Елата ми помогнете. Къде сте? Ние Къде си сте? помагаме. Аз имам тактика, Добре, която съм да я... искам да убия този шибан скелет. Добре, някой да го разсейва. Ама нещо ще ме убие. Ама и аз имам доста неща, така че... Дай ми един меч. Имаш два. Няма. Добре, цапай го един път, да се махам. Да бе, аз видях, имаш два. Абе, защо се кажеш? Абе, да ни гледаме инвентара ти, моля. Имате ли храна? А не, нищо няма. Аз имам храна. Тъй кавешки пържоли. Оле, мале, спайдера. На ти пържоли. Не, Там, дай ми. яш. Отварям го. Ето, бързо, яш. Мерси. Това даже Нищо, помощ. Връзка, дай ми един меч, аз нямам нищо. Тирчо, къде си, бе? Тя има въмежа, наистина. Ела. Чакай да убия такава. И да съберем дърво. Трябва да съберем дърво, наистина. Аз нямам никой дърво, аз даже нямам китка. Той има меч, бе, параскева. Може ли аз да го взема? Не! Той има меч. Ендърмен, хора! Ендърмен! Добре, да връщам го. Ендърмен! Чакай, бе. Много ги обичам. Чакай, да завърши. Видях Ендърмен. Абе, параскева, не беше го пускам. Пускам го. Ендърмен, хора, Ендърмен. Много ти грам. Наистина, видях Ендърмен. Разкривах да преплескам този Ендърмен. Аз отивам. Бико! Какво пиеш? Ще убие! Той е зъл! Ма той се телепортира и на мен ми е трудно. Краси край! Сега ще Не, човек. Кириле, ела тук при мен. Нищо ще ти събера. Ако седиш във водата, да... Той не може да те хване. Да, защото той е алергичен към водата. Той има силна алергия. Добре, сега. Аз имам след малко. Спи. Аз имам след малко. Първо ще се сила. Не! Събирам дърво. Ендермен я уби. Защо, бе? Симона ще събира от друго дърво. Това е моето. Първо да съберем дърво, че да си направим килки. Толкова стена тост. Ма трябва всички да сме заедно, за да печелим. Не. За да го убием. Айде изтегляме някакъв мап.
Чакайте. Верно! Ма аз нямам това. Чакайте малко, чакайте. Много малко да оцелеем. Не бе, служих това. Супер. Пръскера, аре, такова и някакъв мач. Това стана най-пакания клип на света. Но като за първи клип е добре, кой ме бие. Сама. Аз имам меч. Ами уби. Не. Имаме кирка. Сега ще се броша дърво. Не, ще ме кикне. Няма. Пише ли команда? Пише Game Mode 1, не пише команда. Добре, Това не е команда. Кирле, кликни бързо, моля те. Няма да убивам никой. Чакай малко. Да, бе, да. Клекни. И какво бе? Клекнах. Гати, измъмница. Ами като идва. Ами като спуска Game Mode 1, сега ще си... някакво Diamond! Вече е изнасилен. Ще ни дадеш ли на нас? Не мога. Diamond, меч! Нямам място. Точно, моля да намеря да... Айде, играхме на една игра. Да убиваме Кирил! Ама без летене! Кирчо, нали? Да. Без летене, моля ви, без летене! Аре да бойна! Ама чакай си! Аз съм ви рефер, айде. Не! Само на Кирил малко живота му се възстанови. Дай им доктор да играе. Аре на бойната арена! Кирил! Аре! Елате на бойната. Ама тя... Вие сега ще менете. Елате на бойната арена. Тук е! Ти като напишеш елате, бе! Ти като напишеш геймата да паш. Чакай малко. Ей, Параскева! Стойте, бе! Гледай! Аз съм тук на полето. Просто се качете. Елате тук на полето, много е хубаво. Ти се качете по тези стълби и ще ви такова. 1 часа и 6 минути, след малко ще отивам на оркестър. Качвам се. Нямаме оркестър днес. Абе, на оркестъра е неудобен час, след това си ходя. Ти ще... Казвам, че ще отнимаваш. Не съм го казвал. Казах ми да спре клипа. Кириле, снимаш ли? Има много ясно. Спри го за малко. Добре. Чакайте да кажа. Чакай малко. Снимала хора. Ще изглежда тази част. Спокойно. Няма смисъл да отидем към Снимам. Ще ви кажа. Кириле, имаме само едно домашно. Започвай. Сядаш. Госпожо, аз ще чакам за индивидуалния час и след това се тръгвам. Не напускайте стаята. Не, камера. Ти бе. Падай. Стоп, падна в прегата вода. Като ще свиш ти, свиш. Защото те не са честни. Защото ти изпистиш, ще ти помагат. I'm ready to fight. Искам да се тихи всички без нас тримата и без Дари. Добре, аз съм X-Men Mega Master. Това е вената на... Това е Параскева, но и се е върнал и е станал вената. На моят телефон спише... Стив. Не е вярно така. Скапутна. Аз се дома. Кога почваме да се бием? Чакайте само да пусна нов клип, защото ми се Добре. Аз чакам. Чакай. Ама гледайте, направите така да не... Аз чакам. Да бе, няма... Ще направя така да не мога да излиза. Един човек удари Кирчо. Не съм и го удари. Истинския свят. Ела тук, брат. Чакайте, няма да... Сега сбомбия. Изхвърлете си всичките оръжия. То ще бъде сърце, какво си мислите? Добре. Хвърлям си... Меча, хвърлям си... Всичко! Брадвата, хвърлям си кирката. Кирковоза. Хвърлям всичко, което бие демидж. Аре, хора, сега отиваме извън занимаването, дъга, сточи дъга. Знаете, ще продължим този клип, но после. Добре, сега, чао.